Намесата на сириусите. Биещите се не забелязаха, че над тях застана голямо сребристо кълбо, от което изведнъж застрои мека синя светлина и обгърна като в облак двете сражаващи се групи. Всички замръзнаха на място и не можеха да помръднат ни крак, ни ръка. Само облещените им очи показваха обзелия ги ужас от страшното небесно тяло. То, от своя страна, се изви над полянката и пясъчен вихър обсипа лицата на стъписаните Анти и Кьози. От гладката и сребриста сфера се открехна отвор в основата и полегата стълбишна пътека се спусна на земята. По нея слязоха трима гиганти астронавти, високи над 250 см, облечени в блестяща материя и с прозрачни шлемове на главите. Те започнаха да оглеждат притихналите и изплашени до смърт хора, преди малко вкопчени сражение. С меки, но повелителни жестове, сириусите докоснаха Ал, Ито, Гея и малката Хета, при което те, без да могат да се съпротивляват срещу непознатата и властна сила, послушно тръгнаха към отвора в сребристото кълбо по полегатата стълбищна пътека. Гигантите с прозрачни кълба на главите и избраните туземци потънаха във вътрешността на кораба, след което той плавно се издигна и изчезна в сумрачното небе. Оцелялите Анти и Кьози, забравили за битката между тях, панически хукнаха да се спасяват в две различни посоки, а векове наред в преданията им се разказвало за тази загадъчна история, случвала се преди около 150 000 години в Африка. Отвлечените Ал, Гея, Ито и Хета никога не се завърнали в родната Африка. Били пренесени на огромен остров вляво от големия африкански триъгълник кавички сред водите на Атлантическия океан. От генетичната намеса, осъществена с туземците, отвлечени от сириусите, се получила една променена човешка популация, която започнала бързо да еволюира, ръстът се увеличил значително, както и възможностите на мозъка. Кроманьонците, атланти според моята версия, които формирали тази популация, прогресивно увеличавали броя си и завоювали новия континент или остров, имащ изключително благоприятен климат и изложение. Затоплен и увлажняван от течението Гълфстрим, той се оказал идеална среда за развитието на растения и животни. Изминали много хилядолетия. Островът континент, както може би вече се досещате, Атлантида, със своите изключителни дадености, разположение, климат, температура, валежи се превръща в нещо като Едем, райската градина за неговите нови обитатели и утвърждаващи се хора, господари хората.